Това е Wolf – система за управление на проектантска практика. Ето как изглежда тя отвътре. Таблото показва числата на практиката на един екран. Календарът подрежда всички срокове по дни. Справките са готови. Отчети на Excel за секунди. В клиенти един клик върху името показва телефон, поръчки и еваси. Един клик и виждате само длъжниците. Или само вашите клиенти. Глобалното търсене е винаги под ръка. Едно поле намира всичко и ви отвежда право при него. Ето е поръчката. Един клик я избира. Отдолу се разгъват всички детайли – цена, аванс, плащане, файлове. Напомненията казват кое е за днес и кое е просрочено. Целият архив е на един клик и работи по същия начин. А всеки имот пази своята история. Документи за собственост, идеални части, всички поръчки по имота. Контурът се отваря в Google Earth с координати директно от кадастъра. Собственикът се записва с толкова данни, колкото решите. Задължително е само името, останалото е по избор. Записът пак е пълноценен, с имотите и поръчките си. Всяка поръчка се разбива на дейности и задачи, с изпълнители, срокове и цени. Промените се виждат от всички, на всеки екран, в момента, в който са направени. Екипът се вижда човек по човек. Заетостта, задачите и оборотът на всеки, с готова справка в Excel. Документите се пишат сами. Избирате шаблон. Или го сглобявате от блокове с полета от поръчката. Един клик на «Генерирай» и готовият договор е на работния плод. Фактурата. С два клика директно от поръчката. Нова, съществуваща или обща за няколко поръчки. А когато клиентът плати, виждате го веднага. 56 права. Роли по мярка. А непозволеното изобщо не стига до екрана ви. Марджовете, например, се виждат само с изрично право. И всичко се събира в таблото. Финанси, фактурирано и натовареност на екипа по периоди. Wolf. Цялата ви практика в една система. Пишете ни или просто се обадете. Да поговорим за вашата практика.